Кварталът на богатите. Кенан, изморих се да слушам упреците на майка ми. Моля те, разбери ме. От всякъде ме притискат. Не издържам. Обещаваше ми да спреш, но отново се забърка в проблеми. Когато излезеш, ще продължиш в същия дух. Нямаме бъдеще. Разбрах го. Налага се да се разделим. Така е най-добре за всички. Не ми се сърди. Опитай се да ме разбереш и да забравиш. Готова съм. Взех малко неща със себе си. Разбира се, няма нужда от много. Тя ще се прибере преди да заминем. Сама ще избере какво да вземе. Точно така. Хайде, таксито ни чака. Добър вечер. Здравей. Кога я докараха? На теб говоря. Кой я докара? Не знам. Какво е развалено? Не е за ремонт. Шефът каза да стои тук. Добре. Нека да стои. Ще и се понаслаждаваме. Готово. Може да се изправиш. Бъдете внимателни. Да не ви види някой. Спокойно, няма жива душа наоколо. Колко си тръгваш от обекта? В 5:30. Не се тревожете, наблизо е. Ще работиш на 2 места? Да не ми кажеш след 3 дни, че си изморен. Няма да кажа. Кога започвам? От утре. Тогава до утре в 6. Честито. Благодаря. Значи няма проблем да пътува. Казах ви, няма проблем. Притеснявах се, че ще забраните да пътува. Олекна ми. Виждате каква е мама? Ще заминам за Америка, за да е спокойна тя. Мисли положително. Наслаждавай се. Така ще направя.
Погледнете натам. Мира, ти си всичко за нас. Имаш свиждане. Като карнавал е. Обичаме те. Здравейте, лудетини! Здравейте! Много са хубави! Кой измисли тази изненада? Аз. Исках да е весело. Не ни пускат вътре. Обичаме те. Много те обичаме. И аз много ви обичам. Не било нещо сериозно, но Леля Суде настояла да заминат за Америка. Колко ще останат там? Не знам, зависи от изследванията. Но според мен ще останат дълго. Имат проблеми. Как така заминават? Билети, настаняване, лечение. Как ще се справят? Неудобно ми е да го кажа. Нашите са помогнали. Бъди спокоен. Няма да имат проблем с парите. Яман, Този тон не вещае нищо добро. И този жест видя ли? Внимание, внимание, идва буря. Добре, да, извинявай, извинявай. Спирам. Какво става? седни и да поговорим. Ще остана прав. Като чух, че си излязъл рано сутринта, реших да не те притеснявам. Да не те търся. Да не се занимавам с теб. И така. Но все пак... Не издържах. И се обадих на изпитната комисия. Но те бяха категорични. Стига, татко, този въпрос е приключен. Извинете, няма да се намесвам. Много съжалявам. Много. Ще си потърся друго училище. Ще видя къде има свободни места. Имам висок бал. Това не е единственият университет. Има много... Не съм приключил. Ако позволиш, ще довърша. Обадиха ми се преди малко. Оплакаха ли се от мен? Не. Казаха, че ще ти дадат втори шанс. Какво? Какво каза? Ясно е, братле. Имаш втора дата за изпит. По принцип да променят решението си е голям компромис. Взели са под внимание представянето ти на изпитите и на интервюто. Отчели са, че съжаляваш за пропуска си и са решили да определят втора дата за третия изпит. Не се гипсирай. Трябва да се радваш. Почакай! Наистина ли са ми дали втори шанс? Другия понеделник си на изпит. Това е просто супер! И камъни да падат от небето, ще се явиш. По-спокойно, момче. Съжалявам, много се извинявам. Дай 5. Полудя. Боже, много се радвам. Дори и прекалено много. Яман, имай късмет да не се явиш и да пропуснеш изпита. Ще ти скъсам ушите. Този момент трябва да се запечата. Много благодаря и на двама ви за всичко. Благодаря. Този път заслугата не е наша. Наистина. Яман, имам
добра и лоша новина. Ужас, започни от лошата. Върна ли се брат ти в затвора? Защо? Комисията е констатирала, че не е луд. Това е добрата новина. Хайде да те зарадвам малко. Уредил съм свиждане за утре. Ще отидем да го видим през обедната почивка. Става ли? Добър вечер. Може ли да говоря с господин Юмер? Кой умер? Санитарят, който работи там. Един момент. Юмер! Извикай Юмер! Юмер, викате! Какво има? Търсят те. Кой е? И откъде да знам кой е? Ало, ало, Ямане, братът на Кенан. Кажи, брат ми е в затвора, защо? Не станаха нещата. Как така не станаха? Не се получи, комисията преразгледа решението си. Нали всичко беше уредено? Не съм гарантирал нищо на брат ти. Дадох парите, но не ги приеха. Съжалявам много. Ами и парите? Изгоряха, няма ги. Как така са изгорели? Не ми викай. Телефонни разговори, срещи, имахме разходи. Я не ме бодалкай. На какъв се правиш? Хайде малкият, не е за по телефона. Направих всичко възможно. Не се получи. Какво ми се пениш? Ако си ми измамил, ще си платиш. Казах ти всичко. Мисли каквото си искаш. Сега имам работа. Не ме задържай. Лека вечер. Стига, спокойно. Ето, водя те. Накъде? Много е нервен. Ще го заведа у дома. Сам ли ще го оставиш? Не, обадих се на Чичо Фарук. Каза, че може би иска играчката. И ще отидем да я вземем. Ела, ако искаш. Да не влизам сам. В момента няма връзка с този номер. Моля, обадете се по-късно. Сафари, къде ти е играчката? Хайде, намери я. Хайде, хайде, моето момче. Намери я. Хайде, давай, давай. Играчката, играчката. Браво на теб. А къде ти е храната? Покажи ми я. Къде е? Иди да я намериш. Хайде, води ме при храната. Давай. Това куче знае турски. Намерихме храната. Браво на теб, браво! Искаш ли корабийка, а? Како хай само. Дори на мен ми се прияде.
Добре де, пошегувах се. Ето ти я. Ето я, дръж. Яман, къде си? Тръгваме си. Идвам. Сафари, ела тук. Стаята на Мира беше горе точно от среща. Ти пък знаеш всичко. Хайде. Хайде. Заключи вратата. Ела. Не ви ли е срам? Дойдохме да вземем играчката на Сафари. Чичо Фарук вкъщи ли е? Няма никой. Жалко. Ще мина по-късно. Не можеше да стане по-добре. Геровият поискал едно око, но Бог му дал две. Соркон ли говори? Не ме е търсил. Обади му се ти. Ако беше свободен, щеше да се обади. Може би не иска да те притеснява. И аз мисля така. Дръж го в течение, какво става с теб? Добре. Моля. Как си? Добре, а ти? И аз съм добре. Ти замина ли вече? Още не. Ще отидем утре с татко. Така ли? Мислех, че не искаш да се мяркаш наоколо. Имам малко работа. Ясно. Кога ще се върнеш? Мисля да се върна за началото на учебната година. Значи няма да успеем да се видим. Ние заминаваме за Америка в началото на седмицата. Толкова скоро? Да, мама е говорила с доктора. Каза, че няма проблем. Ще се общуваме от разстояние. Да. На теб какво ти е? Нищо, малко съм уморен. Добре. Тогава до скоро. До скоро, пази се. И ти. Дай ми парите. Не си взимал, нали? Обиждаш ме. Заповядай, за теб са.
Здравей. Бихте ли ни оставили насаме? Разбира се. Липсваше ми киселата ти физиономия. Не ми се подмазвай, не вървиш. Какво? Разбрах какъв си, когато ми беше тежко. Не мога да разчитам. Полудя ли, брат ми? Един път съм поискал нещо от теб и ти не го направи. Не донесе парите. Пак съм тук. Как да не съм ги донесъл? Знаеш ли от колко души взех назаем? Дори продадох служебния си телефон. Като разбрах, че си тук, се обадих на онзи нещастник Йомер. Потърсих му сметка. Кучи син. Проблем ли има? Не, говорим си. Много ми се натрупа. От дяволите. Върнаха ме в дранголника. След онази кучка и 6, сега и това. Защо си ядосан, Найше? Заряза ме. Прати ми писмо. Оправдава се с майка си, но лъже. Намерила си е друг. Що ме така, всяко зло за добро. Радвай се. Няма да я спра. Да ходи при когото иска. Но няма да забравя предателството. Някой ден ще изляза от тук. Всички онези ще си платят. Браво на теб. И ще се върнеш обратно в затвора. Не ме мисли. Втори път няма да направя грешка. Но първо иди ти да се разправиш с онзи. Не ме набърквай. Да не си му се е доверявал. Ти си виновен. Откраднал ни е парите. Хвани го за гушата и си ги върни. Ти си виновен. Не ме намесвай. Яман, казвам ти да го накажеш, момче. Няма да си мръдна пръста, братле. Научих какво сте направили за мира. От няколко дни се чудя с какво да помогна и аз. Добре, че бяхте вие. Много съм ви благодарен. Наистина. Приятелите в нужда се познават. Истинските приятели. Направих някои неща, но стоях на страна заради мира. Не исках да засегна семействата й. Напоследък са доста чувствителни. Разбирам. Вие помогнахте. Бих искал и аз да допринеса с нещо за нея, чрез вас. Бихте ли им дали това, без да казвате, че е от мен? Няма нужда, всичко е платено. Но Бъди спокоен. Нямат нужда от нищо. толкова сте добра. Благодаря ви. Свършено е с мен. Ендер! Божичко, Какво става? от дяволите! Какво ще правя? Суде? Какво има? Влезли са кръци. Откраднали са ги. Откраднали са парите. Какво? Мръсни ли са? Какво е това? На какво ти прилича? Къде ги намери? Радвай се и не питай. Хасан, не ме ядосвай. Откъде са тези пари? Фарук ми ги даде, защото крия колата му. Толкова пари? Не се съмнявай. Дадоха ми ги, приех ги. Благодари на Бог. Какъв е проблемът на брат ти? Какво иска от теб? Нищо. Не ми казваш истината. Моля те, не започвай отново. По-скоро ти не ставай същия като брат си. Искам да бъдеш Яман, когато познавам. Бъди честен. Моля те, остави ме на мира, наистина. Ще се справя както си знам. С кое? Затова не исках да се виждате. Веднага ти размъти мозъка. Не. Няма такова нещо. Не мисли за него. Всичко е както трябва. Довери ми се.
Боже, пак ли чиновници? Точно сега ли? Мамо, дойдоха. Какво става, Ендер? Недоразумение. Суде! Какво искаш, бе? Яман! Крадец! Яман! Обрал си къщата. Парите бяха в твоята стая. Три часа по-рано. Вие помогнахте. Бих искал и аз да допринеса с нещо за нея чрез вас. Бихте ли им дали това, без да казвате, че е от мен? Няма нужда. Всичко е платено. Но Бъди спокоен. Нямат нужда от нищо. толкова сте добра. Много ви благодаря. Свършено е с мен. Ендер, Какво става? по дяволите, какво ще правя? Суде? Какво има? Влезли са кръци. Откраднали са ги. Откраднали са парите. Какво? Как може? Защо ние, Боже? Суде? Откраднали са парите. Свършено е с нас. Почакай, мила. Успокой се. Как са влезли? Къщата се охранява. Ето, че са влезли. Парите ги няма. Седни тук, успокой се. Как да се успокоя? Парите ги няма, няма ги. Къде бяха? В сейфа в стаята ми. Няма ги. Какво става? Влезли са кръци. Какво? Ключалката на сейфа не е разбита. И вратата не е разбита. Просто не знам как са влезли. Нямате ли камери вкъщи? Имаме. Първо тях погледнах, не работят. Някой ги е повредил. Значи е било планирано. Парите бяха за лечението на дъщеря ми. Не плачи, Суде, спокойно. Ще се справим. Ще се намерят, Божичко. Бил е някой, който е знаел, че не сме си вкъщи. Знаел е, че нямаме помощен персонал, че са запорирали имуществото. Обадихте ли се в полицията? Съвсем изключих. Ще се обадя. Изчезнало ли е нещо друго? Не знам, не погледнах. В касата нямаше друго, освен пари. Боже, кой го е направил? Кой? Да не би да отмъщават на Фарук? Снощи видях Яман да излиза от тук. Какво? Какво каза? Не говори глупости. Бяхме заедно с него. Да, видях ви заедно. Мерт дойде да вземе играчката и храната на сафари. Да, нали казах, че идвам. Ясно е. Отново се прояви. Какво говорите? Защо подозирате Яман? И той го е видял. И мен ме видя, и мен ли подозирате? Стига, Мерт, успокой се. Когато влязохте, нещо направи ли ви впечатление? Някакви шумове горе, чухте ли нещо? Стаята на Мира беше горе точно от среща. Ти пък знаеш всичко. Не? Беше ясно, че ще се стигне до тук. Всичко се очаква от него. Суде, не обвинявай така, без да си сигурна. Няма как да е чуж човек. Всичко се записва. Той е бил. Сигурна съм. Къде е той? Къде е? Тръгна сутринта за работа. Излезе рано, след обед ще се вижда с татко. Чакайте да се върне. Оркун, Този път ще го унищожа. Никой няма да го спаси. Нито ти, нито Селим ще го спасите. Какво ще правим?
Кой знае къде ги е скрил? Ще отрече? Ще каже, че не е бил той? Да претърсим стаята му. Ще те ударя най-накрая. Много добра идея. Да, разбира се. Може да открием и други неща. Някои твои забравени бижута, например. Суде, не знаеш какво говориш от гняв. Ти сама го каза, откъде Яман ще знае, че съм ти дала пари. Имат проблеми. Как така заминават? Билети, настаняване, лечение. Как ще се справят? Неудобно ми е да го кажа. Нашите са помогнали. После ще се срамуваш от приказките си, не дей. Защо го защитаваш, Елюендер? Все пак е крадец на коли. Именно. Ти да мълчиш. Яман не е крадец. Ендер, защо още го защитаваш? След като вярваш, че е невинен, нека претърсим стаята му. Какъв е проблемът? Добре. Добре, претърсете. Но това е много грозно. Елате и претърсете. Хайде, елате. Ето вижте, няма. Погледнете и в тази кутия. Защо не погледнете и в книгите му? Мерт, моля те, успокой се. И тук погледнете. Погледнахте навсякъде. Суде, моля те, да не се ровим повече в личните му вещи. Не сме прегледали навсякъде. Да, погледнете и бельото му, ако искате. Не погледнахме леглото. Да, най-скришното място под възглавницата. Ето. Виж. Гледай. Мерт, стига. Виж и тук. Виж. Доволен ли си? Може да ги е заровил някъде. В двора, в някоя делва. Скрил ги е някъде. Да. Да погледнем и в саксите, и вазите, и накрая и в чайника. Стига с това безобразие. Вижте. Какво става? Видя ли? Проклетник. Ендер, къде си? Какво става тук? Как какво? Яман ни ограби. Нямам думи. Добър ден. Искам да подам сигнал. Не, суде, много те моля, не подавай жалба. Ендер, не се намесвай. Да го разрешим помежду си. Ти чуваш ли се какво говориш? Какво ще разрешим? И защо го защитаваш? Не го защитавам, но не прави нищо преди да си говорила с него. Няма какво да говорим, всичко е ясно. Кажете нещо, не съм ли права? Нищо не мога да кажа. С какво ви омагьоса това момче, не разбирам. Защо ви е толкова важен? Подавам жалба. Намерете го. Мамо, дойдоха. Какво става, Ендер? Недоразумение. Суде! Какво искаш, бе? Яман. Крадец! Яман. Обрал си къщата. Парите бяха в твоята стая. Какво говориш? Осъзнай се. Не отричай, не дей. Всички видяхме. Намерихме ги в саксията в твоята стая. Самата Ендер откри парите. Кои пари? Тези, които ми дадохте за мира. Безсъвестният негодник ги е откраднал.
Мери си приказките! Кого наричаш крадец? Яман, спри. Не съм крадец, не съм направил нищо, кълна се. Добре, Ще се побъркам. Как може? добре, успокой се. Ти ли ме накисна, бе? Яман, Ти ли ми скрои номер? Яман, Ще те смачкам! Ти ли ме натопи? Мазна отрепко! Яман. Ще те смачкам като черви, клеветник! Госпожо Ендер, Оркун? Стресна ме. съжалявам. Казаха, че сте в градината. Какво има? Бих искал да поговорим, ако е удобно. Разбира се. По какъв въпрос? За Мира. Той ме е натопил. Той е измислил всичко. Не се хаби. Всичко е черно на Ще бяло. те смачкам. Ще те пребия. Тръгвай с нас в участъка. Господин полицай, чакайте малко. Суде, моля те, оттегли жалбата си. Ендер! Стига сме се излагали. Отведете го. Сигурен съм, че е станала грешка. Парите се намериха, вече няма проблем. Моля те. Заради мен. Love letters you never wrote, I know what made me love you. The sweet, sweet nothings you never spoke, I know what made me sure you were the one for me. С теб съм по-спокойна, отколкото с всеки друг. За първи път чувствам някого толкова близък. За първи път плаках пред теб, без свян. За първи път посрещнах страховете си. За първи път бях себе си. Влюбих се в теб. The time you spent away from home is not Обичам те. and all Обичам те. И аз те обичам. my heart astray. But something that we never saw Винаги ще те обичам. and by that time we got on, the nip it left was just too big for us to mend. And all the little things we let slip by tipped the scales. Outweighed all the other things I miss so now. I just let fly did more harm than good and hit you hard and oh I miss you now. Аз ли те събудих? Не, Много хубаво поспа. да, много хубаво. Боли ли те? Сънувах странни сънища. Дано е за хубаво. Бяха доста тягостни. Това е от заболяването. Пътуването до Америка ще ти се отрази добре. Отначало не исках, но сега чакам с нетърпение да заминем. Ще се почувствам по-добре далеч от всички. И от мен ли? Ако не друго, ще си починеш от всичко тук. Особено след това, което преживях. Искам да преразгледам живота си. Да реша какво искам наистина от живота си. И как да го продължа и с кого. Не дай да криеш от мен, Оркун, не влиза в сметките ти. Не, просто... Добре е да съм далеч и от него. Така го усещам. Ние сме... Добре дошли. Доколкото виждам, сме в настроение. Къде бяхте? Всички бяхте доста лаконични по телефона. Подготвяхме се. Нали ще пътуваме? Уреждахме въпроса с парите.
Какво е станало? Нищо, дъще. Проблем ли има? Не, откъде ти хрумна? Заминаваме за Америка заради проблеми с парите, нали? Аз съм отвън. Стига, Ейлюл. Няма такова нещо. Нямаме затруднения. Избий си го от главата. Ето, това са билетите. Там е и резервацията за хотела. Всичко е вътре. Здрасти. Намери ли къде да паркираш? Оставих я отпред. Как си, скъпа? Добре съм. Добре изглеждаш. И една прекрасна новина. Оркун идва с нас. Така ли? Да не мислиш ли, че ще те оставя сама? Как може? Как? Как можаха да ме натопят така? Ще откача. Кълна се, че не бях аз. Кълна се в най-милото в живота си. Така ли се обвиняват хора? Толкова ли е лесно да наклеветиш някого? На какво прилича това? От дяволите. За всяко нещо аз съм им виновен. За всеки проблем търсят мен. Все аз ли съм грешният? Защо? Стига! Толкова ли съм гаден? Такъв нещастник ли съм? Добре, да кажем, че съм неблагодарна и крадлива гад. Но аз ще открадна ли парите за лечението на Мира? Кажете ми. Не. Ясно е. Някой нарочно ме е натопил. Онзи мазник. Направил го е, за да ме опетни. Помнете ми думата. Да не се казвам Яман, ако не е той. Ти защо мълчиш? Кажи нещо. Потресен съм. Останах без думи. Нали ме защити? Защо не го кази пред тях? И ти ли повярва? И ти ли ме мислиш за крадец? Не те мисля за крадец, но се шокирах, когато намерихме парите. Няма да стане. Какво правиш? Няма да позволя да ми го причинят. Спри, Яман. Няма да се унижавам повече. Яман! Яман, почакай малко. Братле, почакай. Братле, спри за малко. Яман, успокой се. Яман! Не е бил Яман. Убедена съм. Бил е Оркун. Ендер, много те моля. Яман не е такова дете. А Оркун, когато познаваме от години, такъв ли е? Ето го. За да си измиете лицето пред хората, вие го защитавате. Но той ви нанесе големия удар. Виждаш ли?
Забеляза камерата. Сякаш я вижда за първи път. Във всички къщи наоколо има камери, ясно е. Татко, моля те. Защо се опитвате да изкривите действителността?